Здравейте! И днешния ден ще премине без валежи, а затоплянето в страната ще продължи. Сутринта в някои котловини имаше мъгли, но още преди обяд те се разсеяха. През деня в Централна и Източна България ще бъде предимно слънчево и спокойно, докато на запад очакваме след обед да започнат заоблачавания. Вятърът ще бъде слаб до умерен от юг и показанията на термометрите бързо ще се повишават, като днес очакваме от 23 до 27, 28 градуса в района на Плевен. Слънчево и спокойно започна денят и в планините. След обед на запад облаците ще започнат да се увеличават, но вероятността за валежи е малка. Максималната температура на 1500 метра ще достига около 15 градуса. В по-високите райони обаче поривите на южния вятър може да надхвърля 50 км в час. В петък заоблачаването ще продължи и след обед в крайните западни райони ще превали. На изток ще има повече слънце и температури до около 30 градуса. През почивните дни ще бъде облачно и на много места ще превалява дъжд, като ще настъпи и захлаждане. В понеделник от запад на изток валежите ще спират, но температурите ще останат до около 20 градуса. Във вторник и сряда ще бъде отново предимно слънчево. Завършваме с интересни кадри от монтанското село Якимово, където през последните дни изненадващо се завърнаха няколко щъркела. Същевременно, заради по-топлото време, на места в югозападна България люляците отново цъфнаха. Такова е времето. Останете с нас. Хубав следобед!